Няма ли с Бога общение, всичко угасва. Знаете ли кой държи свежи, силни? Самия Той. Пастора върши своята част. Нас ни държи свежи, насърчени, да не се проваляме. Самия Той. Нищо Бога не може да замени. Той ни каза, след мен ще ви пращам един велик пророк. Аз ще ви пращам Святия Дух. Бог винаги Той си води църквата. Той няма заместник Господ. Ще каже, аз ще бъда в църквата на Ангел, на заместника ти иди в църквата на Запрян, а при Асен Огнянов ще пращам втория заместник. Единствената личност, шеф, Бог, както го да го наречем, който присъства на всичките събрания, само Той. Той никога не каза, аз съм тук, ти там и да помагай ми. Няма. Бог е единствената личност, дето присъства винаги на всяко свое събрание. Той няма помощници. Църквата не управлява човек, защото винаги ще бърка. Църквата винаги Бог се управлява. Затова на земята е третата личност от триединия Бог, Святия Дух. Благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога и общението на Святия Дух да бъде с всички вас. Има ли нещо четвърто? И посланието на Павел да бъде за вас? Няма го. Чудесата не е никой? Няма го. Бог е Бог. Всички останали сме хора. Маслото не е нещо, което от мене идва. Маслото, помазанието от Него идва. От самия Бог идва маслото. Дори в Стария Завет има мироварец, който специално миро прави. Ако някой тук прави, веднага получава наказание. И каза, от такъв елемент ще направиш маслото, помазанието. Не всеки има право да прави помазание. Никой и нищо не може да замени самата личност на Бога. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Винаги Бог си е Бог.